Така. Днес сме в Рено. Имам запазен час за пробно шофиране. Ще видим, ако всичко е точно, ще взема Рено Рафале днес за пробно шофиране и да видим. Така, колата, която ще тестваме, е ето тази, но е вътре в шоурума и сега ще ми я изкарат. И така, току-що взех колата, изкараха ми я отвътре чисто нова. Още никой не е карал, аз съм първия, макар че е само пробно шофиране. Така, сега имам час-два с колата и ще видим как се представя колата на пътя. Значи от панорамата, това не е панорама, ми просто покрива да го перфектно. Така. Така, взехме колата, свързах си Apple CarPlay-а. Покрива е отворен, климатика е пуснат на макс, защото е жега днеска доста, 30 и колко градуса, не знам, чакай, че рекуперацията е включена. Махаме. Не ни трябва. Айде и на ниско ниво да бъде. Много добре. За сега първи впечатления от колата. Доста добре се държи, честно казано. 33 градуса в момента. За Германия това е жега. Наистина доста топло. Така. Сега отиваме малко вътре в града. След това ще... Това е удобно. След това ще излезем малко на магистралата към Франкфурт. Да видим как се държи колата. На дълъг път. На магистралата да видим как се държи. На дълъг път не беше най-точното обяснение. Тук имаме Multisense бутон. В момента сме на комфорт. Минаваме на еко. Сега сме на еко. Какво друго имаме? Спорт. Колата на спорт. Докато мина на спорт, не съм натискал педала на газта повече и веднага почна да ускорява. Странно. Така, дай за сега да караме на комфорт малко. Но ще намаля малко климатика, че стана много студено вътре. Не е нужно чак толкова вътре да става като хладилник. Така. Иначе колата в града, не знам дали виждате head-up дисплея, но е доста четлив, доста приятен. Чакай да намаля, че се движа с 36, а ограничението е 30. Доста добре се движи в града, честно казано. Добре е шумоизолирана, приятна е за каране. Тя и тази е, аз забравих да спомена кой мотор е, тази е E-Tech Full Hybrid 200 коня. Най-мощната версия в момента. От другия месец ще излезе и по-мощна версия с два електромотора, 300 коня. Но все още няма по-мощна от тази. Тази е 200 коня. Ще видим как се представят. Ще видим как се представят 200 коня на магистралата, на автобана, който е без ограничение тук към Франкфурт. И така, и ще си направим, ще преценим дали е бърза или не. Така, искам по принцип да сменя екрана, но не знам откъде се сменя все още. Като спра, може би е добре да
Да видя как. Шефа ми сега. Стои сега шефа ми. Не искам днеска да го виждам. Така. Тук колата. Спряха малко да ви я покажа. Фаровете са LED Matrix Vision фарове. Това са най-високия клас фарове при Рено. Така, цвета е много хубав син цвят. Отгоре с бяло. Джантите, я да видя колко цола са джантите. 22 трябва да са, или не 20. 245-40 на 20. Така. Колата е най-високото оборудване. Esprit Alpine версията. Така. Ви я покажа набързо. Доста голямо. Така. Отзад изглежда като Lamborghini Urus. Много приятно изглежда отзад. Така. Доста голям багажник. Доста голям. Наистина огромен багажник има. Тук имаш още място за резервни гуми, простоти. Да. Електрически багажник. Но отзад наистина е много приятно. Тук малко сме застанали на слънце май, но няма значение. Така. Тук да ви я покажа отвътре. Отвътре е много, отзад е доста удобно. Моята седалка отпред съм е дръпнал доста назад и краката ми опират, да, но моята седалка е много назад, и не е като да няма място тук. Така. Тук ще ви покажа нещо интересно за тези стойки, които се въртят. И така. Тук може да си сложите таблет или телефон и да го ползвате това като стойка. Доста добре. Покрива, който може да се затъмнява. И тук имаме иконката на самолет. Кожата е приятна на допир. Така. Това го изключваме. Доста място отзад, наистина е широка. Така. Тук вътре вратите са с много приятна материя. Кадифе, мисля, че Ford Control имаме. Завиващи задни колела. Доста екстри. Така, дай да я запалим, че стана много топла. Защо я изгасих, не знам. Така. Да. Климатика, като го пуснах до края, стана нещо страшно. Много е добре. Така. Така. Тук имаме хубав джоб, да намалим малко климатика, да не прекаляваме. Чакай, че от слънцето не виждам откъде се отваряше това. Ето, имаме копче тук за отваряне. Добре. Harman Kardon звучителна система. И така. Ще се видим отново на магистралата. Да, добре, окей. Добре, сега не трябва да говорим, нали? Да, така. Тръгваме
Потегляме, Waze отваряме и цъкаме тук Hessen Center. Go. Тръгваме към Hessen Center. Там има и магистрала. Там и ще видим как се държи колата. Какви са ти първите впечатления от колата? Как я чувстваш? Удобна ли е? Неудобна ли е? Какво мислиш? Удобно. Харесва ми. Добре, много добре. Така, минаваме на режим на спорт. Така. Но климатика работи добре, наистина. Много добре. Прави вътре доста студено. Даже ми стана студено. Добре ускорява. Добре ускорява. На спорт. Виж, тук са режимите на екрана, виж как можеш да го сменяш. Има няколко различни режима. Power. Това е тук навигацията, но навигацията не искам да я гледам. Тук я имаме. Да, ще пусна на Power. Да виждаме кога натискам педала и колко. Да, така е добре. Това са зареждането, да го махаме. Не ни трябва зареждане. Нямаме auto hold май, поне. Това с безжичното зареждане тук и с безжичния Apple CarPlay ми харесва доста. Много е добре. Така. Имаме отопление на седалките, отопление на волана и отопление на чистачната течност. Тук имаме за поставка за очила. Така. С 60 се движим без никакъв проблем. Отзад също е много удобно. Трябваше да се качиш и отзад да видиш как е. Ако искаш на връщане, се качи отзад. Виж, това тук е много удобно за ръцете. Виж, сложи си тук. Нали? Да. 4 часа е. Дано. Няма задръстване нещо сега тук, но ще гледаме. Гледай как прави някакви странни неща прави в момента колата. Аз не натискам гъста повече или по-малко, а тя нещо. Тук имаме това с
License deaktiviert. Окей. Така. Вече сме на автобан, но все още не на този, който е без ограничение. Оф, добре, всичко е оф. И дисплей е много хубав. Така, приятен е. Автобана без ограничение. Да, но много бързо стигна 150. Браво. Но има някакъв ремонт, нещо напред, затова трябва да се движим. Между 5 и 11 100. И това е максималната скорост, но усеща се леко нестабилно. Тук има и малко завой и вятър леко, но се усеща леко нестабилно. Спирачките средна работа. Да. Честно казвам, са наистина средна работа спирачките. Не знам, очаквах по-добро представяне. Иначе до 180 доста бързо стигнахме, но колата се усеща доста нестабилна и спирачките не ми харесаха, честно казвам. Спирачките са 5 от 10. Що така? Защо така? Трябваше по-добре. Така. Това не се върти, само се натиска. Спорт. Перзо, но аз не съм персонализирал нищо, затова продължаваме на спорт. Така. Цел Ханал. Go now. New drive. Okay.
натиснах педала и след 3 секунди колата усети, че трябва да ускорява и то в режим на спорт. Да. Перфект. Асистент за разпознаване на пътните знаци. Тази кола е доста пълна с екстри. Мисля, че няма какво повече да се сложи. Harman Kardon, панорамен покрив, Fork Control, това, което е за завиване на 4-те колела, всички системи за безопасност и асистенти, специален цвят, няма какво друго. Така че това е, което може да се вземете максимално от Renault Rafale. Тук. Само малко музика. Кажи, Галин ли искаш да? А? Play Галин. What would you like to play? Play Галин. Now playing This Is Galen on Spotify. Гейлин. Как е? Супер! Какво е това? Негова песен много е яка. Мале, браво! Вдигни глава, в мене погледни, с ръцете си мокри от сълзи. Не докосни. Искаш да вървя, да не гледам как пак без сили разяжда те. За тебе аз ще остана, сам на прага ще застана. Ще те чакам и ще стана, тиха сянка в нощта. Аз ще остана, да живея ще престана. И какво, че като рана ме убива любовта, ме убива любовта. Обичам те, ще се боря до те. Гледай се напред, тук оставам аз. Не ме страх. За тебе аз ще остана, сам на прага ще застана. Ще те чакам.
И така, повозихме се малко в колата, разгледахме я долу-горе. Колата е добре. В общи линии очаквах малко повече от колата. Нали, трябва да се вземе предвид, че и това е най-високата версия, която можеш да вземеш, най-скъпата. Това е най-скъпата кола на Рено. И така. Мощността е достатъчна, ако не сте фен на високите скорости много. Ограничена е на 180 км в час, но както видяхте преди малко, с тази скорост колата не е от най-стабилните. Нали? Това все пак е малко SUV, високо. Да, не е най-стабилната и спирачките също са средна работа. И така. Но все пак беше приятно прекаран час с колата. Не е зле в никакъв случай. Хубава е колата. Дали си заслужава парите, не знам. Цената на тази е около 55-60 хиляди евро е такава с Full Extreme, но скоро излиза и по-мощния модел с 300 конски сили, която ще е малко по-скъпа. И надявам се, ще имам възможността да тествам и нея и да ви кажа коя от двете бих лично избрал. Така. Благодаря ви, че гледахте този клип. Харесайте, абонирайте се и така. Ще се видим на следващия клип. Само да ви покажа, намерих менюто с други подробни данни и с колата изхарчила 13,7 на 100 за 40 км, през които бяхме, а колата е общо на 58 км. Току-що колата я оставих, сега ще я вкарат отново вътре в шоурума, тъй като нямаше друга свободна и ми дадоха тази от шоурума, което е много добре. Колата на живо изглежда по-добре, отколкото